Što, kako si mi za sanje, kako si, si mislio za učeva hnica? Jako je dana podberis nekako. Boga nikoj nikoga ne je vidjao, jedinorodnijak sin, който е в недрата на отца, той го обясни. И това е свидетелството на Йоанна. Когато юдеите проводиха от Йерусалим свещеници и левити да го попитат, кой си ти? Той изповяда и не се отрече. Той изповяда, аз не съм Христос. И попитаха го, а що си? Илия ли си ти? Рече, не съм. Пророкът ли си ти? Отговори, не. Тогава му рекоха, кой си, за да дадем отговор на ония, които са ни пратили? Какво казваш за себе си? Той рече, аз съм гласът на викащия в пустинята. Оправете пътя, Господен, както е казал пророк Исаия. А пратените бяха измежду фарисеите, те го попитаха и му рекоха, защо тогава кръщаваш, ако не си Христос, ни Илия, нито пророкът? Йоан им отговори и рече, аз кръщавам с вода, но посред вас стои един, когото вие не познавате. Той е идещият след мене, който ме изпревари и комуто аз не съм достоен да развържа ремъка на обущата му. Това стана в Витавара, отвъд Йордан, дето Йоан кръщаваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилуй нас, Боже!